Здравейте, скъпи родители, и добре дошли на родителската среща на 6-ти Б. Както знаете, краят на учебната година е. И много добре знаете за какво иде реч. Точно така, за събиране на парички. Бе, как ще събираме пари постоянно? При глупости, миналия месец пропуснахме. Един момент. Бих се включите с телефон. Ало, Гинча, здрасти. В родителска среща съм, да. А нашите ученици винаги организират изпращане на учителите. Също така събират и парички за екскурзия на класният ръководител, визира моя милост. По възможност Карибите, ако не Слънчев бряг. Моля закъснелите да сядат по-бързо. Каквито родителите, такива и учениците. Също така пари за ремонт на класната стая, пари за коледно тържество. И какво е това, че е юни месец? По-раничко, защото не знаем какво ще се случи с цените на коледната украса. Виждате какво се случва с олиото. И това е за сега. Свободни сте. Ало, Гинча, идваме. Айде чакаме отвънка за кафе. Айде, мила. Браво, бе, моето момче, само така. 1, 2, 3, 6, 10, 12. Моят син е това, да. Ония бабец е и там на баща, съметно красавец. Иване, усмихни се малко, бе, момче. Какво се начумерил такъв ден? Дойде ти лепне един зад врата и момченце. О, такъв. Абе, ви, с какво го возихте вашия? С Мерцедес. Ние на Гошо браче да взехме БМВ-то и лъжим, че и нашата, ма да не обадиш на някой, ей. Той костюм е моя. Лепна помярка, бе, гледай. Няма да хода харча пари аз за парцали. То днешното не е дрехи. Моя костюм още от на бай точно време. Ма гледай, запада нищо му няма. Абе, вашия с колко завърши, бе? С 5. Браво, бе. И нашия е много добре, да. 3,50 хвана. Умника на тати, усмихни се, бе. Единственият в родата, който стигна до 12 клас. Ей, той е умник. Иване, отивам да си взема една пира. Краката му заболяха вече, на години съм. Айде, после ще се видим. Добро утро, ученици. Сядайте по-бързо, защото има много важен урок за вземане. Така, готови ли сте? Запишете. Полези. Изкопаеми. Какво е това? Защо дъската ми не е изтрита? Аз къде да пиша сега? На челото ми отгоре? Какво е това? Това е просто едно неуважение към учителят, който стои пред вас. Как така имате време да бягате в коридора, да ходите зад училище да пушите цигари, но нямате време да изтриете една дъска? Как се нарича това? Знаете ли? Нарича се абсолютно безхаберие и мързел. Това се нарича. С всяко едно поколение ставате по-зле. Няма да започна час, докато дъската ми не е почистена. Айде, дежурните ученици да излизате да почистят дъската, иначе не знам. По-бързо? Кой е дежурен? Хайде излизайте, достатъчно ми загубихте от времето. Айде да се почисти дъската, иначе започвам да изпитвам по номера. Значи, пълно безхаберие. Здравейте, ученици, и добре дошли в часът по TikTok инфлуенсърство. Аз съм Милен и нека да проверим домашното от миналият път, което беше да ми последвате в Instagram и под последният ми пост там да напишете липсващата дума от фразата на Людмила Тергенът логика, ... Нека да видим кой ще има шестица днес и ще бъде последван от мен. И това е... И победител е Гого Башалов, който ме последва в Instagram и е дал верен отговор логика няма. Браво, Гого! Последвайте в Instagram и в TikTok. А сега домашното за следващия път. Да ме последвате в Instagram Милен Долнаколев с двебата накрая и да ми напишете липсващата дума тук в TikTok и под последния пост в Instagram от песента на китарата Васко ... Който ме последва в Instagram и даде верен отговор, ще има шестица в следващото видео и ще го последвам обратно. Успех! Свободни сте! Good morning, students. Sit down, please. Okay. Днес ще изпитвам. Обяснявам ви на български, за да няма недоразбрани. Така, днес изпитвам за любим автор. Ще избера един от вас, който ще ми обясни на English only за любимият си български автор. Не искам да няма незнания. Окей? Нека да проверим. Номер. Milan, please. Out here in front of the class. Hello class, my name is Milan and I'm from Svishtov. My favorite author singer is Preslava. She is born in Dobrich and my favorite song is Vodka with Uteha. She is my idol. I love Preslava. Thank you. Има ли в менюто ви водка с утеха? Добър ден, Анастасия. Сядай, сами едно столче и сядай. Откъде да започна? Знаеш колко ми е неприятно да се срещам с ученици. Също така знаеш, че нашето учебно заведение е на първо място в класациите на най-елитните училища в града.
в областта, в държавата, на континента, в света и в галактиката. Много добре знаеш, че аз не уважавам ученици, които не спазват законите и кодекса в нашето учебно заведение. Как така нищо да не си направила? Твоят класен ръководител ми е предоставил сведения, че не спазваш реда в училище. Не посещаваш редовно учебните занятия. Консумираш алкохолни напитки на територията на нашето учебно заведение, което е абсолютно противопоказно. Не ми оставяш друг избор. И ще трябва да се срещна с родител. Разправи ли се? Айде. И внимавай в картинката. Наблюдавам те. Всички по стаите, първият звънец удари. Абе, какво се случва тук? Мога ли да попитам, знаете ли колко е часът? Отдавна би звънеца за влизане. Какво тичате в този коридор? Виждате ли какво пише тук? В коридора не се бяга. Или май искате да отидете при директора? Я си кажете имената веднага. Георги Петров и кой? Иван Костов. Хулигани с хулигани такива. Да не съм ви видяла повече тук. Хайде бързо в класните стаи. Няма да ходя след вас да ви събирам като старо овце. Не съм падар. Как си, мила? Виждаш ли ги тези багабонти? Накарайва нова класът. То си личи отдалече. Невъзпитани, незнаещи, ненормални. Пълен потрес. Я стига сте се пръскали в този коридор, бе. Къде си мислите, че се намирате? На плаж ли? Утре ще настигнете майките ви пак. Нас ще изкарат виновни. Калпазани с калпазан. Я бързо поставите. Я бързо поставите. Няма да се занимавам с вас. Ах, бабе, казах ли ти да се обличаш по-дебело? Казах ли ти? Виж какво стана сега, тръщна се преди баба си. Ама то така стана, бабе, защото с гол кръце беше, нищо не ядеше и на телефона по цял ден стоеше. Поне аз да бях гощала букета, бе, бабе, преди тебе, че то с това скъпо оли и малки пенсиични ми се живее. На, бабе, едно цвете ти донесох, ама да го поливаше и... Вай, на бившия ти баба му дошла, баба ти Стояна, тази нагла усойница, как ня и срам, бе. Ей, сега ще я оправя тая дърта с кочубра, отивам след малко при нея. Айде, бабе, дръжте я 20 лева да си купиш нещо от мене там горе. Айде, аз отивам на Kaufland, има намаление. Стояна, ела тук, ама. Абе, какво се случва на последните чинове там, бе? Какъв е този безпорядък и хамалогия в моят час по време на тест? Какъв е този телефон между краката ти, бе, Иване? Аз казах ли, че по време на тест мобилни устройства да няма включени? Казах. Телефона да дойде при мен веднагически. Аз проверявам знания, не проверявам уменията ви за преписване. А това е пълно безхаберие. Значи ще анулирам на всеки един от вас класната работа, ако телефоните не дойдат тук при мен. Иване, телефона веднага при мен. Ще ти анулирам класната работа и ще те изгоня с 2 отсъствия. Телефона при мен. Няма да се разправям само я. Видя ли още един телефон включен? Анулирам на всички работите. Ти по-голям телефон не можа ли да намериш?